И да, хора, отново съм тук. До лимонен дърво. Ще го оставя. Оазис. Добре. Тук ще живеем, но не ми харесва, че там има тигър. Както и да е. Мисля да събера малко ресурси. Ресурси имам предвид дърва и минералти. Тук на вас едва ще е интересно. Гледате как събирам. Пия малко вода. И ще се върна. Да. Чакайте ме след една секунда. И така, пича, отново съм тук. Ето го лъжчето там, което тигърчето, което обикаля. Е страшително. Ще направим един workbench. Иска 16 дърво за workbench. Аз събрах 18 необработено дърво. Да обработим малко. Слагаме workbench и да ви покажа какво се прави тук. Разни рампи тук, други работи, табели. Има на различни стълби. И да, в различен цвят. Има салбенче за врати, прозорци, това е за блокчета. Наковалня за инструменти и оръжия. Фурната знаете за какво е. Това е голяма. Това е голяма, това е малка. Има такова за шиене на кожа. И Workbench Star 2. Ето тук разни барбекюта, други работи. Оръжия. Часовник, камъч. След чух. Тигъра да се позява. Ето го изалях, за да е много красив. Инструменти, кирка. Такова. Има алейка, хамър, мотика. Ресурсите, видяхте. Аз ще трябва да се направя 25 пръчки. Давай 4. Демек 6 дъски. Много съм. Той иска 3 изластика. Аз си направим 3 изластика. Ето е палатката. Слагаме палатката, да речем тук. Натискаме F и лягаме да спим. Чакаме да се наспим. Събуждаме се, стрижем децата, виждаме изгледа на вратната гледка, виждаме тигъра, се плашим. Един блокбенч мисля да направя. Да им дали ще стигне дървото. Даже то точно колкото за един блокбенч. Вземаме блокбенча и го поставяме.
И виждаме какво може да обработим. Камък, метал и още работи. Копър има. От камък може да направим марвел. Даже може да използвам някой марвел за плод. Ето това. Изглежда горе-долу добре. Ето това. Мени като зле. Ще събираме стон. Еми, този път ще вървя с... като снимам, за да мога да намеря дупка. Има домати, ако гладнем. Имаме дупка, ако не се мре. Добре, това е доста шумно. Ако не се мре да скачам. Ще отида за дърво да си направим турчо. И то директно падна. Щупи. Добре, тигъра отново го чувам как реве. Клипа между другото вече стана 8 минути. Надявам се да не стигне това дърво. Даже може да тръгна да купувах тази дупка. Има готово желязо. Поне аз мисля, че е желязо. Я да намалим звука. Че може би да не ме чувате.